Ето го, представите на двата отбора. Отборът на гостите от Академик Пловдив. Номер 6, Томас Раев. 8, Николай Николов. 9, Александър Билов. 10, капитанът на отбора Васил Пачев. 21, Йоан Кипривис. 25, Томислав Миков. 32, Махмуд Давидов. 33, Красимир Миков. 45, Димитър Станов. И номер 99, Красан Катанов. Наш тренер Йордан Янков. И отбора на родините от Жоморен Бургар. Номер 1, Джинти Лов. 2, Калиан Дидирев. 3, Муди Чуту. 4, Кинг Бурсен. 5, Николай Кисов. 11, Михаил Капитанов. 13, Максо Болайен. 24, Капитанът на отбора Георги Боянов. 27, Радостин Папазов. 31, Константин Маричевски. 36, Симеон Лепичев. И номер 55, Бен Мекмет. Старши тренер Васил Димов. Преди на нашия отбор, старши тренер Волен Костов. Преди Иван Калинов и Владен Самашкиев. Добре представител на българската федерация баскетбол, Константин Стойнов.
Томас Греем. Още Николай Николов, те се посил обаче 25-ти Мислав Миков. 99 на танка става. Отборът на Черноморе започва с остав. Едно Джъсти Голов. 3 Луди Стоту. 4 Кинг Революшън. 24 Георги Боянов. И с номер 36 Симеон Липичев. Thank you.
клуб номер 3, първо лично нарушение, първо отборно. Thank you.
Бяха Мехмед, във всеки разът, че помоля. Thank you.
Първо лично нарушение. Първо за отборно. Никол, от играта място на Бачев.
Първо да ослабна. Thank you.
Thank you.
Добре, регледател от Черноморе, на второто време на Мунисото, 13 точки. Също 13 е много гарантирано.
Преговорно нарушение. Второ за Go!
Първо пожелание, първо пожелание, че говорим.